Точно преди година секретарят на президента е изпратил на русенския бизнесмен Пламен Бобоков договор за консултантски услуги на обща стоеност 60 000 лева без ДДС. Оказва се, че за сигурността на компанията на Бобоков приста Ойл в следващите 12 месеца се е грижила фирмата на брата на Пламен Озунов Ангел. Ослугата е излизала по 5 000 лева месечно. Експертизата на съобщението между Пламен Бобоков и секретарят на президента разкрива още как двамата договаряли посланици на страни извън Европейския съюз. Според прокуратурата, бизнесменът многократно е използвал служебно положение на Пламен Озунов, за да лансира, цитирам, «свои хора за дипломатическите постове». През август 2018 година двамата си оговорили среща в столичен хотел. Ден по-късно Бобоков изпратил съобщение на секретаря на президента, в което посочва Румен Петров за нов посланник в Алжир. Същият е назначен на длъжността през януари тази година с указ на президента Румен Радев. Още едно име се завъртява в кореспонденцията между Бобоков и Озунов. През юни 2019 година русенският бизнесмен изпраща автобиография на Жоро Кираджиев и го посочва като свое предложение за посланник на България в Нигерия. Според медийни публикации, номинираният Кираджиев е получил одобрението на президентът Румен Радев, но указ не е издаван, тъй като не е получил официално съгласие на Федералната република. Справка в сайта на Външното ни Министерство показва, че към днешна дата консул и временно управляващ посолството ни в Нигерия е Георги Йовчевски. Специализираната прокуратура ще изисква официална информация по случая от двете замесени институции Министерство на външните работи и на президентството. От Външното ни ведомство увериха, че ще окажат пълно съдействие на разследващите.